Здравейте, YouTube, аз съм Девин 25 и сега снимам за вас. Тук ми с... И още някой друг. Той още не е влязъл в сървъра. Да. Аз снимам, тъй че ако може. Бадникам. Малко настройки. Ти ли си crazy 991? Да, ляга така под бански съм появил. Добре, и аз продължавам с епизода. Добре. Кой да пращаме? Да, точно ком. Добре, айде да ви викате, защото не искам да се прецака. Ами аз почнах да снимам. Добре, кой пише? Спирам на пауза, защото някой ми писа по скайп и след малко идвам. Тук съм. Горе си, слез долу. Да, горе си, слез долу. Майнкрафт. Резни си интернета. Да. Не. Съм най-обикновен. Play.minecraft. Добре. .minecraft-bg. Мокни малко. Съсук мокни. IP-то е play. Пука ми се тази. Ай, пак ще паузирам.